Здравейте! Днес се захващаме с една малка, но много интересна особеност на българския език, която често затруднява изучаващите го, особено ако знаят руски. Става въпрос за разликата между ето и това е. Да, точно така. На пръв поглед изглежда, че и двете фрази служат за едно и също – да посочат нещо. И тук идва голямото объркване, защото много приличат на руските «вот» и «ето». Само че в българският език нещата стоят малко по-иначе. И така, ето как ще подходим. Първо ще видим защо руската аналогия понякога подвежда. После ще разгледаме ето и това е по-отделно. Ще стигнем и до един лесен трик, с който да се запомни разликата. И накрая ще видим как всичко това се вписва в по-голямата граматична картина. Добре, значи главната трудност идва от това, че и двете думички се превеждат почти еднакво, обаче се използват в абсолютно различни ситуации. Точно както в руския има разлика между «вот» и «ето», така и тук говорим за два напълно различни свята на значения. Нека започнем с първата дума. За «ето» е добре да се мисли като за дума, която означава действие, нещо физическо, нещо, което се случва точно в този момент пред очите ни. И ето го ключът – действието. Когато казваме «ето», ние не просто говорим за нещо, а го представяме физически. Подаваме го, посочваме го или го разкриваме. Точно сега. Почти винаги има и жест. Един съвсем класически пример. Представете си, че някой подава книга на друг и казва «ето книгата». Самият акт на подаване е закодиран в думата «ето». Без този жест, без това действие, изразът просто увисва във въздуха. А ето и един перфектен пример в диалог. На въпроса «Къде са студентите?» отговорът е «Ето ги», като в същото време се посочва с ръка на къде са. Действието и думата са абсолютно неразделни. А сега да обърнем монетата. Ако ето е за действие, то това е изцяло за информация. Тук нищо не се подава, нищо не се посочва, тук се обяснява. Използваме това е, за да дадем определение, да сложим един вид етикет на нещо. С него отговаряме на въпроса «Какво е това?». Тоест, става въпрос за обяснение, а не за физическо действие. Ето един пример. Все едно е изваден от буквар за първи клас. Това е врата. Тук просто се идентифицира обектът. Нито се подава, нито се отваря. Просто се казва какво е. А в този пример нещата стават още по-ясни. Това е книгата, за която ти говорих. Виждате ли, не става дума за коя да е книга, а за онази, конкретната книга. Използваме това е, за да я идентифицираме. Добре, но как да решим бързо и лесно коя дума да използваме? Има един супер прост мисловен тест, който работи безотказно. Това е така наречения момент на прозрението. И така, ето го и самият тест. За ето въпросът е, може ли мислено да се добави «вземи». Ако подаваме книга и кажем «ето книгата», «вземи», звучи напълно логично, нали? За това е, въпросът е, може ли да се замени с «това представлява». Това представлява е новият учебник. Да, пасва перфектно. Просто едното е за действие, другото за определение. И за да овладеем напълно употребата на това е хубаво да видим как самото това се вписва в по-голямата картина, а именно в семейството на показателните местоимения. Както се вижда от тази таблица, в българския показателните местоимения зависят от рода на съществителното, а също и от разстоянието. За близки предмети имаме този за мъжки род, тази за женски и ето го нашият герой, това за среден род. А когато предметът се намира по-далеч, в играта влиза друг комплект думи – онзи, онази и онова. Логиката е абсолютно същата. Родът на съществителното определя коя форма ще се използва. Да обобщим най-важното. И така, важно е да се запомни. Ето е дума за действие, за жест. Използваме я, когато подаваме или показваме нещо на момента. Докато това е дума за информация, за определение. Използваме я, когато обясняваме какво представлява нещо. И сега, след като тайната е разкрита, става интересно къде тази разлика ще бъде забелязана за първи път. Струва си да се вслушваме в разговорите наоколо, в българските филми и песни. Колкото повече се обръща внимание на това, толкова по-бързо то става част от езика.